Искам да стана велика за себе си. Тихо! Ние сме родителите на Иванина. Всичко, което тя ще покаже в това предаване, ще бъде плод на това християнско доброжелателно поведение към хората. Съблечи ме, ти го правиш несравнимо. Направи с мене още 100 неща. Съблечи ме, как обичаш, кажи ми, как обичаш тебе да събличам аз. Съблечи ме и в целувки облечи ме. Направи с мене още 100 неща. Мъжете ме харесват. Винаги са ме харесват. Аз съм Иванина, на 21 години, от Хасково. Аз съм истинска поп-фолк фенка. Обичам скъпите неща, лъскавите неща. Лъскали Иванина там. Имам страх от асансьори, но се качвам на лъскави асансьори. Каквото лъска, аз съм там. Страх ме от тъмното, но тъмното в един 5-звезден хотел е доста по-хубаво от тъмното на тъмна уличка. Каквото лъска, аз съм там. Определено се смятам за красива. Обожавам да се снимам и съм готова на всичко. За кариера на модел, а защо не и актриса. Пуфи, стоя и си мисля напоследък с нашите връзки с мъжете. Пълен провал. Аз все пак имам някакъв успех, мога да си похваля с така, като се замисля с времето. А ти навсякъде провал? Навсякъде провал. Спомниш ли го от последния? Името ни му помня дори. Беше доста незрачен. Никога не съм работила. Това не е срамно. Това съм аз самата. Строителен магнат. Супер! Звучи много европейски. Да ми казвам американски, че няма такъв лав. Някъде ще ми се смеят. Мисля, че грозните жени са нещастни. Определено не е лесно да си хубава жена, особено в България. Мъжете мислят наистина русите жени за доста глупави, а ние не сме, нали? Доста сме умни дори. И аз така мисля. Умници! Не мога да случа на мъж. Никой мъж не ме разбира. Общо взето качествени мъже има много. Просто мила ми приятелка, още не сме ги намерили. Това е Анелия, най-добрата ми приятелка Пуфи. Винаги е с мен, винаги ме подкрепя. Тя е страхотен човек. Обичаме страшно много, нали, Пуфи? Да, Пуфи, много те обичам. И аз те обичам много. Най-трудно бих издържала без пресата си за коса. Не мога без нея. Наистина. Косата ми не се получава иначе. Вино се справя. Ще се справя. Съблечи ме, ти го правиш.